Деница Михайлова е на 27. Родена е в София в семейството на ромски музиканти. Но не е поела по техния отъпкан път, а си е избрала поприще, на което момичета като нея са все още голяма рядкост. Деница има бакалавърска степен по бизнес администрация и магистърска по европейско управление. И малка дъщеричка, с която много се гордее. Работата й е да представлява интересите на България и на българите навън. Във Външно министерство попаднах преди около 4 години. Минала съм през различни работни места, така да се нарече. Била съм сътрудник на заместник-министър и от около 3 години съм в консулска дирекция. Занимавам се с издаването на дипломатическите и служебни паспорти, както и на визите. За успехите в кариерата си Деница е благодарна най-вече на своето семейство, благодарение на което израства в среда различна от традиционното ромско гето. Но този факт не я кара да се чувства различна от останалите си събратя, даже напротив. Аз съм ромка, радвам се, че съм се родила такава, дори съм горда с произхода си. Аз съм от кастата на ярлиите. Това са така наречените образовани роми. Ние се делим на няколко касти. За съжаление, така, българското общество е доста дезинформирано по отношение на циганите и повечето смятат, че всички сме мръсни и крадливи. И аз смятам, че вече има достатъчно така положителни примери в етническата общност, които могат да оборят това твърдение. Деница определя себе си като борбен човек, който си спомня с усмивка за трудните периоди в живота. Днес за Деница е най-важно положителното мислене, което тя винаги носи със себе си, защото знае, че каквото и да се случи, тя ще може да се оправи. Въпреки че съм се постарала доста хора да знаят, че съм циганка вече към днешен момент, има и такива, които не предполагат за произхода ми. Аз не го крия, разбира се, но много хора са ми казвали, нали, да не казвам за това нещо, когато, нали, ако се стигне до там, аз да не казвам, че съм циганка, защото това би ми попречило в едно или друго поприще. Напротив, за мен е важно хората да знаят, защото по този начин се променят негативните предразсъдъци, които са наслагвани с десетилетия към нас. Деница Михайлова е в изключително добри отношения с колегите си от Външно министерство. Според нея, голяма част от неуспехите на ромите у нас са защото те самите не се борят достатъчно или не вярват в шанса си за развитие. Все още не съм ставала жертва на дискриминация. С негативното отношение се сблъсквам ежеминутно. Към мен лично никога е нямало такова отношение. Аз нямам комплекси на тази тема. За мен това, че ние сме роми, е нещо, което ние не можем да променим. Единственото, което може да направим, е да продължим младите поколения да се борят с този стереотип и да работят в посока положителната интеграция на нашето малцинство. За Деница е без значение дали човек е беден, успял и какъв е социалният му статус. По-важно е човек да е искрен, да е качествен. Самата тя непрекъснато съветва приятелите си да не се предават. Имаме шанс за развитие. Българинът по принцип е толерантен към ромите. Това наистина е моето мнение. И когато човек работи усърдно, когато се старае, когато показва, че и на него може да му се има доверие в качеството му на човек от малцинството, аз смятам, че както на мен са ми дали шанс за развитие от Външно министерство, така могат като цяло обществото да даде шанс за развитие на много роми като мен, защото, повярвайте ми, в България вече има безкрайно много образовани роми. Голяма част от тях нямат работа. Трудно се променят нагласите, интеграцията има на хартия, но когато трябва да се покаже наистина, че се работи по това нещо, има много малко роми в държавната администрация, няколко са. Броят се на пръстите на едната ми ръка, за съжаление, а има безкрайно много качествени хора, на които държавата може да заложи и които биха показали положителния пример.
Всичко това е възможно благодарение на финансовата подкрепа на Фондация Америка за България и Ромски образователен фонд Будапеща.